Здравейте, приятели, аз съм Петър, това е третия ни епизод заедно. Сега, Печо, трябва да легнем. Ама аз си вече съм What the fuck? Както виждате, съм сложили табели. Да. Изкопал съм На едната дърво. пише Шихом Ан Петър БГ. Абе, бегай, аз ще чета. Хома на Петър БГ Ан Дидоди. Това е нашето хома, де. Не само на А мен. тук това е честа на Петър БГ, а това е на Дидоди. На тебе. Защо не може и аз да говоря? Може да говориш, не съм. О, градинката не е пораснала. Аз силно да го разследвам. Ето и долу. Ей, гати бъгнатото. Това е да те запуша ли или не? Не. Така, да видим. Чакай, излизам ли от водата, защото... Няма да видя. Не излизаш. Давай. Газ. Йо. Дай мръдни малко на така. Давай. Дай газ. Не, пак ще падна, не. Нямам батерия, хора. Да. Трябваше да си го заредя. И сега отивам да си го включа. Малко шумно, но скоро се прави. Чели се. Опа, нещо лагна. На 1% остана. Да, така. Разширила се такова. Превара! Много лаги. Много. Да. Зализаме. Аз ще почакаме и тук. Точно. Аз ще кликна. Както виждате, това го... Ивано. Трябва да го спомняте. Но Можете да напишете в коментарите как да изглежда нашата къща. Да, и ако искате къща на дърво, кажете. Да, и ние ще я направим. Ние ще направим къща на дърво, стига да знаем, че вие искате. Ама ще бъде голяма, не е така малка. Да. И ще живеем и в двете. Едната може пък и да ни е база. Сигурно на ето и дърво. Не се знае. Не на ето е. На това голямото. Нали го виждаш и това? Не, ето е къща. Това малка, много ниска ще бъде, бе. Ще го направим Тя ще бъде висока. Ще го направим висока. Да. Аз искам да се оставя в честа. Защо? Аз съм се оставя неща. Защото да не си ги държа все, защото покут. Аз да оставям. Оставям, че не знам. Сега не ни е потребвало. Никой няма да бъх на другия чест. Да, ама ако вече се наложи, наистина ще бърка. Само трябва да ни пита. Само трябва да има разрешение. Да. Ако искате да ви кажем сида на този world, само не кажете. Напишете в коментарите. Да. Дървото е пръснено. Чакай да го... Това е яко. Абе, ние имаме цяло стадо в цяло. Иска да заградя много изкив. Гледаме. Хора, гледай. Хора, Майка ти бе. Чакай, бъдна сърва. Върнах да купая. Вау, ето ще стане яко.
Ако искаш да сложим тук една вода. Да, и аз това викам. Ами аз дадох това предложение на ей това дърво, ама ти майче не му разбра. Исках да кажа около дървото да бъде. Ама... Езерцето. Ама не стана. Това стана обаче. Това ми хареса. Да, Ама това за какво си го използва? мисля за когато, нали знаеш, че има дъжд и пак така обаче никак не се пробира в къщата. И е така тук да седнем, тук сме на вода. Тук е водичката и ние е така. Клякаме и си чакаме. Да спре дъжда. Харесва ли идеята? Не знам, може. Ще решим. Ще решиме ние двамата, останалото. О, някой дърво е пораснало. Много саплинги има, бе. Ето и дърво. О, градинката много бързо расте. Така, обаче, чакай. Обаче ще стане Обаче хора, ако сложим ако това дърво порасне, мога да направя нещо такова като моще. Да, де. Така да направим Ами стълби. аз това ми беше... Абе, не ти беше така. Добре, де. Само трябва да чупим ето и дърво, защото ми пречи. Бяло дърво. Печо, ако искаш да направим един фонтан тук някъде. Абе, нали ще Тук един фонтан да направим спомня. Да, някъде към 9-10 по-нататък да бъде. Тук някъде обаче искам да ми бъде фонтана. По-удобно е. Къде? Тук виж. Къде? Уж е